Здравейте, приятели! Днес береме зелени домати за сладко от зелени домати. Ето го Пепи, който няколко години вече подред прави такова сладко и се ушлайфал доста добре. Така че той ще ни покаже как се прави това сладко. Хайде, залавяме се. Ето ги доматите. Те са точно 3 кг, 750 грама. Съответно ни трябва и точно толкова захар. Но преди да стигнем до процедурата с захарта, трябва да направим две много важни стъпки. Едната стъпка е съответно да измием и почистим добре зелените доматки. И втората стъпка е да сложим доматите, два пъти да кипнат и два пъти да им изхвърлим водата, за да отнем тази горчивина, която се получава при зелените домати. Аз ще бъда майстора на сладкото този път. Ще го направя точно така, както Пепи ми е казал. Ето, доматчетата вече са на мястото на събитието. Набрахме си за сладкото специално само чери доматчета, които са мънички, с нежна ципа. Някои от тях дори няма да ми се наложи да ги цепвам. Изобщо пък няма да им махам и люспите, защото наистина е много нежна люспата, въобще няма да пречи на сладкото. Ако има някое по-едричко, но аз не виждам, примерно да речеме ето толкова, макар че и това е с много финна люспа, може да го цепна. Ако правите сладко обаче от по-едри домати, да речем ето такива и по-големи, тогава тук си ги цепвате на кръстче отгоре, за да може да се отдели люспата и по-лесно да я обелиме. Става наистина лесно, когато е цепнато. Освен захарта и доматите, естествено, които ще ползваме за направата на това сладко от зелени доматчета, ние сме решили другите неща, които да ползваме. Това са ванилия и орехчета. Ето я тенджерката, пълна догоре. Това са всичките домати, 3 кг, 750 грама, почти без фира. Имаше само 7-8 дръжчици. И ето ги, но аз няма така да ги сваря, ще ги разделя на половина. И при изхвърлянето на водата и после при правенето на сладкото, всичко до това нещо ще го разделя на половина, за да имам поле за действие. А иначе исках да ви покажа ето този размер. Ще си го резна. Да. Ето така. Хоп. Не знам, вижда ли се? Вижда се. Така. Останаха ми някъде 5-6 такива по-големички. Ще си ги цепна отгоре. И ще сложа и от големите домати, специално за вас, да видите как ще се сварят, как ще се обелят и така нататък. Да ви покажа, при положение, че ще правите сладкото с едри по-големи доматчета, че е почти същото, но все пак да ви го покажа нагледно, нали? Ще сложа и от големите доматчета. Ето. Ето така. И когато се свари, много лесно се обелва. И след това го нарязваме на парченца, но не много дребни. Примерно ето такива. Когато вече говорим с захарта. Нищо сложно. Сега рязвам ги тези доматчета и слагам да кипват. А през това време съм решила да прочета по-обстойно за веществото, което дава тази горчивина в зелените домати и дали е вредна и опасна. И какво е всъщност това вещество. Ще сложи този големия домат. Хайде да видим какво ще стане. Наливаме вода, слагаме и чакаме. Наистина рецептата е много елементарна, много лесна за изпълнение. Трябва да си отделите малко време, нали? Особено ако трябва да се почистват доматките по-щателно или после да се обелят. Но не е трудно, а резултатът е страхотен. Наистина става много вкусно и най-хубавото е, че не изварявате после бурканите, не се стерилизира, а напълвате горещата смес в бурканчета, затваряте ги и ги обръщате с капачките надолу. Зелените домати се оказаха един наистина много полезен зеленчук. За червените знаеме, но за зелените се оказа, че също съдържат голямо количество витамин С, витамин В, витамин А. В зелено състояние съдържат страшно много фибри и също така протеини, което го прави една изключително диетична храна и полезна.
Освен витамините, се оказа, че в зеления домат има и провитамини. Това са веществата, които помагат на нашия организъм по-лесно да усвоиме витамините. Примерно има провитамин В, провитамин А. Това са вещества, които ни помагат по-лесно да усвоим и синтезираме витамините. Оказа се обаче, че има едно вещество в зеления домат, което е с много интересно наименование. Веществото се нарича томатин. Зеления домат синтезира това вещество в себе си, томатин, за да може в процеса на растежа да се предпази от вредители, от болестотворни микроби, бактерии и т.н. Представете ли си, това е томатин. Томатина обаче е вид алкалоид, който в голямо количество, ако го консумираме, може да има отровен токсичен ефект. Затова зелените домати, които са богати на това вещество томатин, трябва да се обработват топлинно или да минат през процес на ферментация. Другото интересно за това вещество томатин, това е, че то в малки количества е полезно, дори се използва като лекарствено средство в борбата срещу туморни образования. Но, за съжаление, не може да се прилага в големи количества, защото е отров. Така че това е и веществото, което горчи, вероятно, в нашите зелени домати, но те се оказаха страхотен плод или зеленчук. Така че, ако имате зелени доматки, не ги пренебрегвайте, направете си нещо вкусно с тях. Те влизат в доста рецепти за турши или за разядки. Ето сладка също така, но задължително ги обработвайте топлинно или ги минавайте през ферментация. Вижте каква гърмяща смес. Готови сме вече да изхвърлим първата вода. Много особен аромат се разнася. Не е лош, между другото, аромата, който се разнася. И отново наливаме студена вода. Чакаме да кипне. Сега ще отида да измеря тези доматки, които още не съм сварила. Да видя какво количество са и така ще разбера колко са сварените доматки. Тези кипнатите с изхвърлената вода, защото аз това не го направих предварително. Но добре, че все пак все още има вариант. И така ще разбера колко съм обработила вече от другите и да знам колко захар да им сложа. Ето вижте в процеса на кипването как малките доматчета сами са се пукнали. Ето го и големия, който аз го резнах. Сега ще видите колко лесно ще се обели. Сега ето го този голям зелен домат, който е готов за обелване. Никак не е трудно, съвсем елементарно, само трябва да внимавате да не се изгорите, защото аз съм много нетърпелива и не го чакам да изтине май. Абсолютно без никакво напрежение. Обелва се перфектно. Хващате си ръбчето и си изтегляте. В процеса на варене на сладкото, когато сложим вече захарта, да почнат да се отделят люспици от малките доматчета. Това не е никакъв проблем. С една решетъчна лъжица ги изваждате и нямате никакви грижи. Махаме ги просто защото няма да изглеждат добре вътре в сладкото. Нямат работа там, когато вече са се отделили от доматчето. А тези, които са останали на доматчето, значи те са прекалено нежни, така че няма нужда, те почти не се борят за люспа. Няма нужда да се маха. Това е цялата философия. Сега ще ви покажа по-отблизо как ще го нарежа на сравнително едри парченца, за да може докато се вари в захарта да не се разпадне самото доматче. Ето така мисля, че е добре.
е време за захарта. И това е 2 кг и 200 грама зелени доматчета, 2 кг и 200 грама захар. Тук вече е време да сменим водата. Тук ни трябват още 5 минутки горе-долу. И започваме вече с захарта, където ще трябва да бъркаме доста. Ето тук да ви покажа на фона на едно чери доматче колко са големи парченцата, на които съм нарязала големия домат. Тук вече е второто кипване. Ето е първата доза. Съм я засипала с захар. Един-два пъти я обърнах с помощта на една по-голяма тава. Ги обърнах така един-два пъти, защото доста се затрудних с разбъркването. Няма да ги... Може би ще изчакам около 20 минути, но не повече и започвам варенето. И така изсипвам врелите доматки. Ето този ще си го извадя, за да го обеля. Засипвам с захарта. Тук е килограм и половина домати, килограм 550 домати, килограм 550 слагам захар и 550. Включвам го. Даже ето така направо на 7 ще го оставя, защото доста ми е пълна тенджерата, котлона е все още топъл. Доста ми е пълна тенджерата, така че най-вероятно ще се затрудня в някакъв момент и ще ми се наложи да извадя част от сместа, само че ще изчакам малко да се поразтопи захарта, за да се разнесе равномерно в цялата тенджера и ако случайно ми е много трудно разбъркването, ще си го пресипа в друга тенджера и така дозите ще станат 3. Добре, ето това доматче да го резна. Тук вече в по-голямата тава, поне по-лесно ще го разбъркам цялото това нещо. Ето, например, това доматче малко по-трудно се бели, но се бели. Може би е съвсем младичко още, нищо, че е по-едро и затова люспичката му е много тъничка и се накъсва. Не се притеснявайте, белете докъдето може. Тук лесно ще разбъркам. Ето така. Чудесно. И сега вече тук започва голямото бъркане. Трябва да бъдем много внимателни, защото вероятността да загори е огромна. Вода не се слага, само отцедените доматки и захар. Сместа е богата на захар, богата захарна смес, така че стойте близо до котлона и до тенджерата и бъркайте съвестно, защото е голяма вероятността да загорят доматите, особено в началото, когато ги сложите на котлона. След това в един момент захарта се втечнява и вече не е толкова сложно, но в самото начало бъдете много стриктни с бъркането. Ето как изглеждат нещата сега. Започва да става все по-бистра самата смес. Ето я следващата партида. Чака тук. Може да си изчакате и по-дълго време да се втечни захарта. Така ще ви бъде много по-лесно и няма да имате така загорели доматки. Слава Богу, те са просто карамелизирани в моята смес. Не можаха да изгорят до въглен. Въпреки, че бърках доста усърдно, но ето. Аз правя това сладко за пръв път. До сега винаги Пепи го е правил. Сега той ми е казал рецептата, обяснил ми е кое как се прави, кое след кое и тъй нататък. Но не е изключено да съм допуснала някоя грешка. Но аз в момента не ви давам рецепта, просто искам да видите как правя това сладко по рецепта. Така че, ако имам някаква грешка,
Надявам се тя да бъде от ваша полза, за да видите какво да не правите или просто така ще имате опит, когато почнете да правите това сладко, защото ще сте видяли някой, който го прави за пръв път. Внимавайте колко ще напълните тенджерата, защото вижте аз в какво приключение се видях. Сега ще го дръпна от огъня малко, от котлона. Много се втечни. Направи ето тази пяна. Ето ги плодчетата, много добре изглеждат самите доматчета. Някои са цели, някои не са, някои малко са ми изгорели. Така, Пепи ми е казал да бъркам. Аз вече бъркам 10 минути, откакто е завряло. Ето това е консистенцията. Той каза, че не гледа време, а търси гъстота. Така че аз ще побъркам още 10 минути. Ето така ще разбърквам, но ще го върна на котлона, който се изключи. Нищо. И ще започна да го пълна в бурканчетата. Той като казва, че търси гъстота, аз си представям, че ето този сироп, който се стича, трябва да стане малко по-гъст и да се стича малко по-бавно от лъжицата. Примерно малко по-рядък от мед. Пчелен мед горе-долу. Това, да ви кажа, е едно много интересно сладко. Когато Пепи реши да прави от него и първия път, когато направи и вече е готово, слагала в бурканчета, аз му казвам, остави едно бурканче да го опитаме, не го запечатва и нека да изтине да го пробваме. И като го пробвахме и на мен, да ви кажа честно, хич не ми хареса. Направо се потресах. Не, че беше лошо, но не беше нищо особено, не беше нещо вау. Обаче толкова била работата. Такова сладко трябва да го изчакате около 1 месец поне да престои. Така, затворено. И тогава вече вкуса му е наистина прекрасен. Много вкусно. И аз много пъти дори съм изненадвала гостите си, Пепи като направи такова сладко. И аз взимам някакви такива интересни видове сирене и гарнирам с тези доматчета отстрани. Повечето хора не знаят какво е, мислят, че е грозде. Аз сега накрая ще му сложа ванилия, а когато ги затварям в бурканчетата, ще сложа и орехчета. Става невероятно вкусно. Направете си, няма да съжалявате. Но не го яще веднага, защото ще го изхвърлите. Поне на мен не ми харесва така току-що сготвено и направено. Но то повечето сладка и повечето неща, които се затварят в буркани, трябва да мине малко време, за да направят този вкус, който търсиме. Например, киселите краставички. Ако ги пробваме веднага след като сме ги приготвили, няма да ни харесат. Ако отворим един буркан с кисели краставички 2 дни след като сме ги затворили, определено няма да имат този вкус, който имат след месец, примерно. Така и при това сладко от зелени доматчета. Иначе може да слагате най-различни аромати. Аз мисля, че ще стане хубаво и примерно ако му се сложи мента. Също така небезизвестното индрише. Надявам се да го казвам правилно. Индрише, не знам точно как е. Това е много хубава подправка ароматна за сладка, за компоти. Става много хубаво. Аз мислех, че мента и босилек много добре ще стои на такова сладко от зелени доматчета. Но босилека ще си промени аромата, ако го сложа в топлите буркани или да го сложа да ври в тенджерата. Няма да има този аромат, който търся. Много ми харесва. Мента, босилек и ягоди, например. Става страхотна комбинация. И мента и босилек в такова свежо състояние много ще отиват и на тези доматчета. След като бръкнах сместа от котлона за малко и охладихме страстите, вече няма тази пяна, която толкова много ме стресна. Сега нещата са по-спокойни. Ето вижте. Вече сме на 15-та минута бъркане. Откакто е завряло. Трябва още. Ще засека
времето, за да мога да ви кажа накрая колко време съм го варила. Но ето, примерно, Пепи, който е майстора на това сладко, както казва той търси гъстота. Така че не се притеснявайте. Доста се сгъсти. Сега ще сложа 2 пакетчета ванилова захар и ще започна да пълня бурканчетата. Бурканчетата се пълнят, докато все още сместа е гореща. Затварят се хубаво с капачици и се обръщат надолу с капачката да изстинат по този начин. Да ви кажа, мирише доста апетитно, дори и без ванилията, но ванилията му придава по-изискан аромат. Така, подготвяме си чарбаци, кърпи. Ето ги орехчетата са тук и започваме. Имайте предвид, че тази смес е много гореща. Трябва така да я сложим в бурканчетата, както е гореща. И понеже това е захар, която е разтопена, страшно много пари, така че внимавайте. Така, започваме. Изглежда редичко, но то ще се сгъсти в процеса на изстиване. Ето сега ще си сложа ето така някакви орехчета, които така хубаво се захаросват и после е толкова вкусно, че направо да си оближете пръстите. При всяко загребване си разбъркваме, за да може да слагаме равномерно смес. Да не е в едно бурканче само сос, в едно бурканче само доматки. Пълним ето така. Забърсваме, защото аз си отцапах бурканчето. Не трябва тук да е зацапано, трябва да е чистичко. Тези бурканчета са ми само трички, много си ги харесвам и много си пазя капачките. Стерилизирани са предварително. Това са бурканчета от биоцаревица, но за сладка са страхотни. Ето така. И обръщаме. Това е цялата философия на това толкова невероятно и вкусно сладко. Ами в общи линии това е всичко, което трябва да се направи, за да имаме сладко от зелени доматчета. Най-хубавото е, че сега няма да изварявам буркани. Пълна ги обръщам ги и са готови. Сладкото наистина става много вкусно. Така доста екзотичен вкус има. Повечето хора дори не могат да познаят какво е. Но го пробвайте и го консумирайте след около месец, след като сте го направили. Имайте предвид, че когато изстине, малко се сгъстява. Ето е втората доза, освен че е по-малко в тенджерката и се разбърква по-лесно. Тя не загоря и защото стоя около 40-50 минути с захарта. Доматите посипани с захарта и съответно захарта се втечни. И когато започнах вече да го варя тук на котлона, беше течно и не ми загоряха доматките. В първата доза имам малко загорели, така че това го отчитам като малка грешчица. Тези от вас, които варят сладко, я знаят тази тънкост, но аз не я знаех. Аз съм по други гозби, но ще се науча да въртя и сладка. И така, казах ви как си хванах една грешка. И сега вече съм на втората доза накрая. Добре върват нещата. Всичко е точно. Сега ще ви покажа какво друго открих, което също може би майсторите на сладка го знаят. И Пепи не ми го беше казал. Сега ще ви покажа. Ето тази пяна, когато изчезне, това означава, че водата се е изпарила от доматчетата до положение, в което вече е готово за затваряне в бурканчетата. Значи тук ми остава ми още малко. Предната доза я бърках около 45 минути, 50 и тук натам върват нещата. Вече 30 минути съм на котлона, откакто е завряло. Ето е цялата продукция.
От 3 кг 750 грама излезнаха ето тези бурканчета, най-различни размери. Каквито имах мънички, всичките си ги използвах. Ето на тези, дето ви казах, че им паза капачките, че са ми много удобни. А тези са с такива капачици. Новички. Тези само са малко ще са ми съмнителни да не стане някоя беля, но и друг път съм правила така и става. Когато внимателно ги отварям бурканчетата и си пазя капачките, може да се използват пак поне още веднъж. Опитах една лъжичка от сладкото. В първи момент много ми хареса, обаче наистина доматчето отвътре все още не се е овкусило, така че трябва да мине време. Наистина след един месец вече консумирайте и ще ви хареса много. Рецептата е наистина много лесна и проста. Колкото домати, толкова захар и аромати по вашия избор и ядки. Грешката, която аз допуснах, беше, че не изчаках, след като засипах зелените доматчета с захар, трябваше да изчакам около половин час да се повтечни захарта. Аз това не го направих и затова първата партида малко ми загоря, но затова пък с втората нямах никакъв проблем и стана идеално. Това беше от нас за днес. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни, натиснете камбанката, за да ви известява, когато качваме нови видеа. А сега ви пожелавам всичко най-добро и до нови срещи! Чао!